колкото да звучи минорно, сега в 2024 година нашия национален интерес може да се дефинира в едни рамки по-скоро дефанзивни. Не да бъдем доминьони, а да оцелеем. Меко казано е периферна територия с затикващи функции. Нашия елит допълнително закопава нашето общество, да се изразя неакадемично. Легитимен ли е въобще разговор за идентичности, за етноси, за нации в днешния ни, в нашата част от света? Когато ние се опитаме да мотивираме национален интерес, естествено имаме поне, че какъв национален интерес бе хора? Номерът е да живеем добре. Дома да няма. В момента отечеството до там, където ми е най-добре на стомаха. По-такова падение от това просто не мога да си представя. Това си е потребителски мейнстрим. Дума да няма, обаче това води до идиотяване на без това не е особено умната нация. Аз, за съжаление, имам вземане дана непрекъснато с студенти и трябва да кажа, че съм ужасен. Нещата са трагични. Ако трябва да говорим за национален интерес и за национална сигурност, може би там е най-голямата битка. Имаме вече 3-4 генерации, които са абсолютно неграмотни. И което е по-лошо. Те не смятат, че това още е проблем. Те считат, че това е нормално. С тези ли хора ще правим ние нация? Рядко съм виждал толкова посърнала физическа среда. Това е абсолютно линеене на не просто на националното самочувствие, на съпротивителните сили, на имунната система на националното. Трябва рецепт. Народите забогатяха толкова, че не искат да работят. Да, така в нашата част от света. Българските политици се състезават да се подмазват на пациента си. Така е. През цялото да му правят комплименти, сякаш той е идеален. А всъщност той просто е затлъстял хленчи и трябва да потича малко. И се състезават да му измислят болести и да ги наричат със все по-страшни имена. А този лекар, който ти разказва тия глупости, е чист лъжец. Самата истина. Защото с извинения са и до тук в едни ескременти. Затова те се опитат да корумпират народа, за да не обръщат народа внимание какво правят тия. Така че това е, как беше, взаимно надлъгване. Гледайте Кръг квадрат. Събота, 18 часа, само по 7/8 TV.